Добър вечер, уважаеми гости на нашето онлайн училище. Аз съм доктор Янита Михайлова, специалист кожни венерически болести и естетична медицина. Темата на тази вечершната ни лекция е атопичен дерматит. Атопичният дерматит е заболяване, което тормози доста родители и разбира се техните деца. То е познато от много години под най-различни форми. Невродермит, ендогенна екзема, атопична екзема, както и други заболявания, детска екзема, доскоро използвани в миналото. Както и да го наречем, това е едно заболяване, което е изключително често срещано и се надявам за тази вечершната лекция да бъдем полезни и да можем да помогнем при ежедневната грижа за вашите деца. Призовавам ви да задавате вашите въпроси на нашия сайт, за да мога да бъда полезна със своите отговори за неща, които ви вълнуват, притесняват, както и някои конкретни въпроси относно лечение, хранене и други неща, които биха могли да ви притеснят. На какво ще се спрем днес? На първо място, какво представлява заболяването, каква е неговата честота, какви са причините за появата му, какви са факторите, които могат да го повлияят. И най-вече това, което основно искам да подчертая, са комплекс от мерки за лечението и за поддръжката на атопичните деца. Разбира се, ще гледаме да бъде изключително практически насочен на нашата лекция, за да може да ви помогне в ежедневната грижа. И така, атопичният дерматит е една дерматоза, която е с хронично протичане, възпалителна дерматоза, силно сърбяща, която засяга между 10 и 20% от децата. Началото обикновено е в ранна възраст, най-често в около 60% от случаите то започва до първата годинка от живота на детето. До петата година в 85% от случаите. Интересно е да се отбележи, че при възрастните хора заболяването се движи в порядъка между 1 и 3%, което показва, че в рамките на израстването на детето вероятността то да оздравее е много голяма. Най-често началото, както казахме, е през първото тримесечие. Разбира се, има характерни клинични прояви, с които можем да разпознаем началото на атопичния дерматит. Какво забелязват родителите? На първо място едно зачервяване с появата на ситни обривчета, които са силно сърбящи, детето е неспокойно. Ако достига с ръчички засегнатата област, то започва да разчества обривите, като те могат да бъдат разположени както по лицето, така и по тялото и по крайности. Обикновено в ранна възраст обривите са изключително сочни, зачервени. Често по тях може да има екзематозни прояви, т.е. връзчета пълни с водниста течност. Забелязваме следи от разчестване, както и нарушената кожна бариера може да доведе до вторична инфекция. Вече в по-късна възраст е характерно групирането на обривите в зоните на сгъвките, в зоните на триене, като те са по-сухи, по-концентрирани под формата на плаки, като може да има и белези от нацепване. Третия възрастов период, всъщност за който говорим вече в възрастовите параметри, е след пубертета. Тоест има три периода, в които заболяването най-често започва. Това е ранната детска възраст от 0 до 3 години, периода преди пубертета или вече периода след развитието на израснали организъм. Какво е характерно всъщност? Какво стои в основата на атопичния дерматит? В основата на атопичния дерматит стои една нарушена бариерна функция на кожата, както по отношение на водата, която се намира в кожата, т.е. загуба на вода, което води до дехидратация, до сухота и до сърбеж на кожата, като нарушената бариерна функция има отношение и към навлизането на външни алергени, които алергизират кожата допълнително, и бактерии, които създават условия за развитие на вторични инфекции. Какви са причините, поради които се появява атопичния дерматит? Те се изучават в продължение на много години и все още няма категорично установена причина, поради която
заболяването се развива. Това, което е доказано, че има изразено генетично предразположение, което означава, че ако един или двамата родители страдат от атопичен дерматит, вероятността и тяхното дете е да страда от същото заболяване е голямо. Но унаследява се обаче предразположението, а не самото заболяване, което означава, че с правилна грижа на дете, което е с повишен риск, то може да бъде избягнато или минимализирано. Други фактори, които имат значение, са факторите на околната среда, метаболитната обмяна, нервно-ендокринни фактори, инфекционни фактори, както и други, които ще разследваме в хода на лекцията. Както казах, три са възрастовите периоди за началото на заболяването. Няма да се спирам конкретно на обривните единици, тъй като при всеки пациент са различни, всяко дете е с различно начало, но така или иначе сухотата на кожата, сърбежа по кожата и появата на зачервени обриви, които са силно сърбящи под формата на екземки, са силно суспектни за атопичен дерматит, особено ако някой от родителите е също страдал като дете. Диагноза атопичен дерматит е изключително сериозна диагноза. Тя трябва да бъде поставена от специалист, като в хода на поставянето на диагноза детето трябва да бъде задължително проследявано, ако трябва да се ревизира, да се ограничи от други заболявания. Това, което е важно при поставянето на диагноза атопичен дерматит, е родителите да бъдат обучени правилно за грижа на детето, както и то самото, ако е по-съзнателно, по-голяма възраст, защото ежедневната грижа е доказано, че представлява около 50% от лечението на самото заболяване. Поставянето на диагноза, освен обучението на родителите и проследяването, намалява и риска от развитието на вторични инфекции, както и тежките осложнения на атопичния дерматит. Това, което трябва да се отбележи, че диагнозата атопичен дерматит включва не само кожни обриви. Тя е състояние, което може да бъде хронично и изключително неприятно както за самото дете, така и за семейството. Той има чисто физически аспект по отношение на обривите, но има и психологичен аспект, който е свързан с изключително мъчителния сърбеж. В този смисъл сърбежа, вкарването на вторична инфекция, допълнителното лечение, интензивната грижа, ежедневното мазане, дискомфорта от наличието на обривите може да доведе до безсъние, до нарушено внимание в училище, повишаване на успеха, проблеми в общуването с други деца, нарушено самочувствие, същевременно намалени възможности за спорт и социални активности и като цяло се отразява изключително неблагоприятно на психиката на детето. Но в този смисъл се говори при атопичния дерматит не само за конкретно лечение на кожните обриви, а комплексно за качество на живот на пациента. В този аспект качество на живот на пациента се има предвид и качеството на живот на заобикалящите му и на родителите, на братя и сестри, на цялото семейство, тъй като едно дете с тежък атопичен дерматит неизбежно влошава и социалните активности на цялото семейство. Какво е характерно за атопичния дерматит? Унаследява се, както казахме, предразположението, но рисковите фактори са обикновено в хода на самостоятелния живот, като някои от тях могат да бъдат избегнати. Децата с атопичен дерматит са изключително чувствителни към различни видове външни алергени, които могат да бъдат избегнати при правилно отглеждане на детето. Много често се говори за така наречената триада – атопичен дерматит, алергичен риноконюнктивит и бронхиална астма. Това са заболявания, с които често се асоциира атопичния дерматит, но това съвсем не е задължително. Това трябва да се знае предвид на това, че честото боледуване на детето не е задължително да е свързано с инфекция. Това могат да бъдат алергични прояви от страна на носа, на гърлото, на очите, както и на белите дробове. Друго, което много така държа да подчертая, това е изразената връзка между атопичния дерматит и храненето на детето. Така наречения алергичен гастроентерит.
Доказана е връзката между влошаването на атопичния дерматит и храненето на детето до 3 годишна възраст. В този смисъл ми се иска да обърна по-специално внимание на детето в този период, защото това може да доведе до едно по-високо качество на живот на детето и улеснение и за самите родители. Какво включва терапията на атопичния дерматит? Терапията при атопичния дерматит е едно изключително комплексен подход, който трябва да бъде осъществяван от група специалисти. Наред с общо практикуващия лекар, който първи се сблъсква, и педиатъра, разбира се, които първи се сблъскват с заболяването, в лечението трябва да бъде включен дерматолог, ако е необходимо, алерголог, специалист по детско хранене, тъй като, както казахме, тази алергична триада има аспекти, които изискват конкретно и специализирано лечение. И разбира се, съвети към самите родители, за да бъде по-лесно и по-лесно отглеждането на детето и улеснение на неговото ежедневие. На първо място искам да отбележа развитието в много страни обучение на родителите на децата атопичен дерматит. При нас няма централизирана система, която да е направила такъв тип обучение, но всеки педиатър, всеки дерматолог, всеки алерголог дава конкретни и целенасочени съвети. Има достатъчно информация, която може да бъде поднесена на родителите в подходящ вариант, те да бъдат обучени. Обучението на родителите, както казах, води до един по-добър психоклимат в семейството, едно спокойствие, което се отразява неизбежно и на състоянието на детето. Децата в по-зряла възраст, от порядъка вече след 3-4 годинки, могат да бъдат обучени също по отношение на ежедневната грижа, по отношение на избягване на тригериращите фактори, на осложняващите фактори, и по този начин активно да се включват в своето оздравяване. На второ място, след тренинга, искам да подчертая избягване на контакта с осложняващите фактори. Децата с атопичен дерматит са изключително чувствителни на въздушни алергени, така наречените аероалергени, които са навсякъде. Няма как да пречистим цялата среда, това е ясно. Детето не живее в инкубатор, така че можем да предприемем мерки, които да намалят количеството на въздушни алергени в средата около него. Какво можем да направим по отношение на ежедневната грижа? Още преди раждането на бебето могат да се закупят хипоалергени матраци, хипоалергени завивки в главнички, да се избягва поставянето на много възглавници, както и на плюшени играчки в зоната, където спи бебето. Максимално често влажно почистване, предвид да не се задържа домашен прах, избягване поставянето на дебели постелки и килими, както и тежки завеси, които могат да задържат домашен прах. Избягване също на контакта с домашни любимци. Знаете, че козината и космите, прахът, който създават домашните любимци, също може да бъде изразен алерген. Както и в зоните, в които децата спят, да няма цъфтящи растения. Особено ароматните цъфтящи растения, както и някои конкретни растения, са изключително алергени и е желателно да бъдат избягани в зоната на жилището, в което се помещава атопичното дете. Втората група алергени, които имат много голямо значение предвид нарушената бариерна функция на кожата, това са контактните алергени. Детето е чувствително, с чувствителна кожа е много реактивно. На първо място това са препаратите, които влизат с ежедневен контакт с кожата на детето. Желателно е да няма дезинфектанти, да няма ароматизатори, да няма тежки астрингенти, които да дразнят детето.
Средствата, с които детето измива за ежедневна хигиена, трябва да бъдат изключително меки, без сапуни, тъй като те променят pH-то на кожата и създават условия за влошаване на и без това нарушената кожна бариера. И разбира се, не на последно място искам да подчертая и облеклото. Детето, което страда от атопичен дерматит, трябва да бъде с много добре подбрани дрежки. Какво имам предвид? Разбира се, всички бебета гледаме да се обличат с помощни дрехи от естествени материи, да не са с твърди агресивни цветове, тъй като боите по някаква причина могат да алергизират допълнително детето. Много важно при атопичните деца е да се избягва синтетичните материи. Дантелки, ластичета на голо, всякакви материи, които могат да дразнят. Ластици на чорапките също могат да бъдат дразнещи. През зимните месеци трябва да се избягва контакта на кожата с вълнени тъкани. Вълната, с предвид своите вълсинки, много силно дразни алергичната атопична кожа. В този смисъл вълнени пуловери, шапки, ръкавички, вълнени чорапогащници и въобще вълната трябва да бъде избягвана като материя. В много студените месеци, разбира се, може да бъде поставено, но през върху подлежаща помощна дреха. Другата група алергени, които имат значение, разбира се, за детето, това са хранителните алергени. На тази група алергени ще се спра малко по-късно отново, предвид на последните така проучвания, които са направени във връзка с атопичния дерматит. Това е тема, която вълнува много майки и много често се задават въпроси във връзка с храненето на бебето, особено в рамките на първите така година-две. Какво трябва да се избягва? Кога да се започне захранването? Кои храни да се избягват, кои не. Хранителните алергени, за които е доказано, че влошават атопичния дерматит, това са алергените на кравето мляко, рибата, соевите продукти, ядките, алергените на пшеничното брашно. Това са нещата, които в най-общ план трябва да се избягват, като при не всички атопични деца се проявява чувствителност към всички тези хранителни алергени. Тоест, те трябва да бъдат избягвани, но не трябва да бъдат стриктно забранявани. Тъй като не всички деца, например, проявяват чувствителност към краве мляко. Това са така общи съвети, които се дават на атопичните деца при първа поява на заболяването, да се избягват. Това, което аз бих добавила, по-скоро важащо за децата след една годинка, е да се избягват максимално консервантите, подсветителите и добавките. Тъй като има тенденция, когато на децата израснат първите зъбки, от семейството, баби и дядовци много обичат да дават на детенцето нещо да гриде, пътюм, много често това са колбаси, сладки, включват се най-различни храни, които са по-типични за храненето на възрастния човек. Когато имате атопични дете, инструкциите трябва да бъдат както към най-близкото обкръжение, така и към хората, които се грижат за детето. Баби, дядовци, домашни помощници и тези съвети по отношение на храненето, хигиената и обкръжението на детето трябва да се спазват изключително стриктно. Друг вид алергени, които занимават така връзка, които се свързват с атопичния дерматит, това са инфекциозните алергени. Детето с нарушена бариерна функция на кожата много често стават обект на поселване, колонизиране на бактерии. Това са най-често бактерии от групата на стафилококите. Доказано е в пъти наличието по-висока концентрация на стафилококова колонизация в атопичната кожа, отколкото при децата със здрава кожа.
В този смисъл децата, разбира се, не трябва да бъдат ограничавани в своите социални активности, но доколкото е възможно да бъде спазвана хигиена, за да се предпазват децата от вторични инфекции, особено когато имат ранички от разчесвания или напуквания, рагади в зоните на плаките, на атопичните плаки. Не на последно място, във връзка с качеството на живот на децата с атопичен дерматит, искам да отбележа психоемоционалните фактори, както и физическите фактори. Детето с атопичен дерматит не трябва да бъде стресирано с твърде много грижа, процедури, дезинфекция на ръце, постоянно мазане, забрани. То трябва да се живее един нормален живот, доколкото е възможно, с много дискретно насочване от страна на хората, които се грижат за него. Не трябва да създава допълнителен стрес, защото така или иначе сърбежът и обривите водят до значителен психологичен дискомфорт. Това, за което трябва да се внимава в отношение на физичните фактори при малките бебета, това е претоплянето. Изпотяването и претоплянето са една от причините да се отключи атопичния дерматит при децата. Особено в пролетните месеци, когато температурите, както виждаме, рязко се покачват. Така че по-лекото облекло, по-проветривото облекло, една идея по-леко облечени децата няма да е излишно, когато имаме такова предразположение. И както казах, създаване на благоприятен психологичен климат и в семейството, ако трябва да бъдат ангажирани, когато децата са малки, началните учители, да бъде обяснено защо детето има обриви, какво трябва да прави, какво не трябва да прави, и хората, които се грижат в най-голяма степен за него в най-дълъг период от време пред деня. Искам да се спра също така на няколко много ключови момента по отношение на атопичния дерматит, които могат да се окажат причина детето, което е с повишен риск от атопичен дерматит, въобще да не го прояви. Има няколко нови изследвания, които са изключително интересни по отношение на кърменето, храненето, потребата на пробиотици, както и грижата за кожата, които бих искала да споделя с вас, тъй като те са изключително практически насочени. Доказано е по отношение на кърменето, че спазването на диетичен хранителен режим, който е типичен за атопичния дерматит, от майката още по време на бременността, както и по време на кърменето, намалява риска от поява на атопичен дерматит при детето. Разбира се, всички сме за кърменето, колкото по-продължително, по-добре, но минималният период, в който едно атопично дете е хубаво да бъде кърмено, разбира се, ако няма други физиологични причини, е поне 4 месеца. Това проучване, което е свързано с кърменето, категорично доказва, че вероятността от поява на атопичен дерматит до 4-я месец кърмени деца от майки, които спазват необходимия ограничителен хранителен режим, е много по-малка. Така че моя призив към майките, при които самите те са страдали или бащата е страдал от детска екзема, кърмени поне 4 месеца. Второто интересно проучване е свързано с употребата на пробиотици. Доказано е, че когато майката последните месец и половина преди раждането, т.е. още по време на бременността, както и по време на кърменето, приема пробиотици, значително се намалява риска от появата на атопичен дерматит. Както казах, нарушената бариера е свързана не само с кожата. Нарушена бариерна функция и риск от алергичен гастроентероколит има и по отношение на храносмилателната система. Т.е. алергените могат да се освояват и от стомашно-чревния път. В този смисъл кърмата, като един носител на алергени, също може да провокира, ако майката прекалява с алергизиращите храни. Тоест, приема на пробиотици и при майката, кърмещата майка е полезен, както и при бебетата, също може да бъде от полза.
особено в първата година от живота им. Друг интересен факт е свързан с вкарването и въвеждането на твърдите храни. По сега действащите мерки, знаем, че захранването започва между 4 и 6 месец, в зависимост от здравословното състояние на детето и в зависимост от неговото общо състояние. При атопичните деца се препоръчва да се започне захранването с около месец по-късно, но задължително след 4 месец. Доказателства, че всъщност късното захранване на атопичните деца намалява риска от развитието на атопичен дерматит. В този смисъл искам да подчертая да се избягват алергизиращите храни, да се започва с храни, които са по възможност, разбира се, плодове и зеленчуци, които са характерни за нашата географска ширина, за нашата почва, да се започва с сезонни пресни плодове и зеленчуци и, разбира се, ако имате тази възможност, без домашно производство, без изкуствени олия. Най-важната грижа, на която, разбира се, искам да обърна внимание, това е грижата за кожата. Както казах, ежедневната грижа за кожата, правилно проведената грижа за кожата и 50% от лечението на атопичния дерматит. В този смисъл, родителите и близките трябва да бъдат много добре обучени за грижа за бебето и, разбира се, след като детето е вече пораснало, то само да се грижи за кожата си. Какво включва грижата за кожата? На първо място това е употребата на много меки, измиващи средства, специални продукти има, които са за хигиена на кожата, които са без сапуни, без детергенти, които са хипоалергени и които са специално предназначени за деца с риск или развит вече атопичен дерматит. Разбира се, може да имат голям избор на нашия пазар, като вашият лекар ще препоръча конкретно за вашето дете какво точно е необходимо. Тези измиващи средства трябва да се използват не само за миене на за ежедневната баня, не само за къпане на тялото. Тези средства се използват и за миенето на ръчичките, на дупето, при смяна на пелените, миене на главичката. Тоест, всеки един момент, в който е необходимо да се използват измиващи средства, трябва да бъде използван този хипоалергенен измиващ продукт. По отношение на къпането, има специализирани продукти, особено за вани, които съдържат масла. И в този смисъл, освен отмиващата функция, те създават и един допълнителен фюн върху кожата на бебето, който може да бъде използван като основа, върху която след подсушаването на след изваждането от ваничката и подсушаването, може да бъде нанесен допълнителна емолиент. Къпането не трябва да се прекалява с честото къпане, като измиването дори само с вода трябва да бъде задължително последвано от употребата на емолиентен крем. През летните месеци е желателно да се избягва употребата на олия и тежки консистенции, тъй като те трудно попиват и създават дискомфорт при високите температури, но млеката и емулсиите, които се използват, трябва да бъдат, както казах, специално за деца с атопичен дерматит. Вашият лекар, лекуващ лекар, ще препоръча марката и съответно вида на продукта за различните зони на тялото, се използват различни продукти, особено когато има обриви. Така че ежедневната хигиена може да включва само вода с омазняване след това, може да включва вода с измиващо средство, задължително омазняване след това, както и измиване на ръчичките и устата на детето след всяко хранене и отново нанасянето на емолиентен крем. Това, което искам да подчертая, е използването на природните средства в лечението на атопичния дерматит. За щастие България е една от страните с излъз на море,
летния сезон, умереното излагане на слънце и особено къпането в морска вода се отразяват изключително благоприятно на децата с атопия. Използвайте тази наша природна даденост, като детето, разбира се, трябва да бъде излагано рано сутрин, късно следобед, с необходимата хипоалергенна слънцезащита, като къпането е много благоприятно за децата с атопичен дерматит, тъй като морската вода съдържа комплекс от соли, които много благоприятно възстановяват нарушената кожна бариера и водят до бързо оздравяване на съществуващите обриви. Разбира се, след такава баня, след плаж, детето трябва да бъде изкъпано с сладка вода и нанесен съответния емолиент, който използват ежедневно. Тъй като, знаете, слънцето, пясъка, водата водят до допълнително изсушаване на кожата. Другото средство, което може да бъде използвано, е използването на термални води. В България разполага с минерални извори, които благоприятно повлияват сухотата на кожата, за лечение на кожни заболявания. Но, разбира се, могат да бъдат използвани и термалните води, които се продават в аптеките за успокояване на кожното раздразнение, за намаляване на сърбежа. Те съдържат също минерали и соли, които благоприятно възстановяват и подпомагат кожната бариера. На последно място искам да се спра на групите лекарства, които се използват за лечението на атопичния дерматит. Това са локални средства. Най-честите локални средства това са локални кортикостероиди. Те са познати и се използват от много години. При тях има натрупан много богат опит в лечението. Те трябва да бъдат изписвани и използвани задължително под наблюдението на лекар. Тъй като локалните кортикостероиди носят тежки, има тежки странични ефекти, когато се използват много продължително време или когато се използват твърде силни препарати, особено в ранна детска възраст. Така че единствено и само препарата, който е изписан на вашето дете и само за периода, за който е изписан, след което задължително се спира и се прави контрол на визита на вашия лекар. Втората група лекарства, които са сравнително по-нови, това са така наречените калциневринови инхибитори, които навлязоха в последните години, при които риска от страничните ефекти на кортикостероидите е значително намален. Те могат да се използват продължително време, могат да се използват в нежните зони, в зоните на клепачите, в зоните на гениталиите, в зоните на гънките. Но тяхното изписване и продължителността на употреба отново трябва да бъде стриктно съгласувано с вашия лекуващ лекар. Не забравяйте и емолиентите. Това е групата, която трябва да бъде използвана ежедневно, непрекъснато. Подчертаваме както при лечението, локалното лечение, така и при ежедневната грижа за кожата. Разбира се, от средствата, които се използват за вътрешна употреба, това са противоалергичните средства, има, разбира се, имуномодулатори, кортикостероиди за вътрешно приложение, но те са вече за тежките форми на атопичен дерматит и са задължително под контрол и наблюдението на лекар. Това, което искам да кажа в заключение. Атопичният дерматит е много често срещана диагноза. Както казах, 10 до 20% от децата са с диагноза атопичен дерматит. 1 до 3% остават при възрастните. Тоест, вероятността вашето дете да оздравее в периода на израстването е много голяма. Най-важното нещо е ежедневната грижа за кожата на бебето и на детето. Нежни, фини, измиващи средства, предназначени за атопична кожа и задължително ежедневно използване на кремове, емолиентни кремове, които да подпомагат нарушената функция на кожата. Избягване на въздушните алергени, избягване на контактните алергени, избягване на хранителните алергени. Консулта с специалисти, отглеждането на детето с атопичен дерматит е много тежка,
задача, особено когато е в по-изразените, в по-тежките форми. Затова, както казах, трябва да се грижим и за психоемоционалния комфорт на детето. Това е задача на цялото семейство. В този смисъл, задължително се консултирайте както с дерматолог, така с алерголог, с специалист по детско хранене и заедно с личния лекар и педиатъра, детето да може да бъде поддържано в едно състояние, което да доведе до неговото излекуване. Искам да благодаря за въпросите, които са зададени на нашия сайт и да ви прочета някои от тях, които така са хванали моето внимание. Предполагам, че ще бъдат интересни за вас. Лилия задава следния въпрос. Здравейте! Моля да обърнете внимание на захранването на бебетата с атопичен дерматит, точно последователността на плодовете и зеленчуците, а по-късно и на местните храни. Да дадете, ако може, примерна диета. Какво трябва да се дава и какво не. Благодаря за предварително. Благодаря за въпроса. Както казах, въпросът с храненето изключително много вълнува родителите. Това е въпрос, който не може да бъде решен еднозначно. Както знаете, специалистите по диетика и хранене на бебетата препоръчват да не се започва захранване в период, в който атопичният дерматит е обострен. Т.е. трябва да изчакате кожните обриви да отминат, детето да не е алергизирано, като започне бавно и постепенно да се включва твърдата храна. Моят съвет личен, който аз давам към пациентите, моите малки пациенти и техните родители, е да се започне с храни, които са родно производство, храни, които, ако е възможно, домашно производство, и да се дават една по една. Тоест, един продукт да се вкарва най-малко в рамките на седмица, по-маничко, съвсем по-малко. Ако детето го понесе добре, няма поява на обриви, няма никакви реакции от страна на кожата, на гастроинтестиналния тракт, можете спокойно да продължите да го давате. Вече дали ще се започне с плодове или с зеленчуци и кои местни места са първи и кои по-късно, това е въпрос на консулти, на схема с вашия личен лекар и с вашия педиатър. Както казах, стомашно-чревния тракт също силно се алергизира от поява от приема на алергизиращи храни, така че внимателно с новите храни. Това, което трябва да се избягва категорично, особено в рамките до една година, но аз лично съветвам децата в риск или децата с изявен, вече атопичен дерматит, се избягва до 3 години, това са силно алергизиращите храни. Крава мляко, ядки, шоколад, както казах, мед при някои деца, пшеничен добрашно при някои деца, влошава нещата. Всички плодове, които съдържат семечки, малки ягоди, малини, трябва да бъдат избягвани. Екзотичните плодове също съветвам да не се дават в ранна възраст. Най-добре е да се започне с местни, чисти плодове и зеленчуци. Друг интересен въпрос, който сме получили на нашия сайт е колко често може да се използват кремовете с кортикостероиди. Както казах, кортикостероидите са понякога изключително необходими. Без тях не може да се проведе лечението. Имат си строги инструкции за използването на кортикостероиди и в зависимост от зоната, в зависимост от възрастта на детето, в зависимост от това дали зоната е инфектирана допълнително с бактерии, доколко е изразено възпалението, тъй като основното действие на кортикостероидите е противовъзпалителното, в зависимост от това колко силен, колко потентен е кортикостероида, се подбира и съответния продукт и продължителността на лечението. Винаги съм казвала, по-добре се обадете, спитайте, елате, консултирайте се с вашия лекар, отколкото да мажете детето с лечебни средства така на своя глава. Тъй като сме виждали изключително тежки странични ефекти от и
тежка кортикостероидна зависимост, атрофия и всички неблагоприятни странични ефекти, които могат да доведат до дългата употреба на кортикостероиди. Когато е под контрола на лекар, когато се спазва срока на употреба, тогава нещата, когато са под контрол, могат да бъдат безопасни. Тоест, те могат да се използват често, но трябва да бъдат контролирани. И не забравяйте, че употребата на кортикостероиди задължително трябва да се комбинира с имунитетно лечение. Това, което искам да завърша, е моят така призив към родителите на децата с риск или с изявен надобичен дерматит. Не забравяйте да мажете децата. Ежедневното умъвняване на кожата е половината от лечението. Искам да ви благодаря за вниманието и да ви призова към нови срещи. Не забравяйте да задавате вашите въпроси. Атопичният дерматит е изключително обширна тема. Много щекотлива. Сигурна съм, че има много въпроси, които искате да зададете, така че продължавайте. Ще ви чакаме отново на нашия сайт. Всичко хубаво и приятна вечер!